всеки километър от тук до края на света! Нас червеното знаме родини, нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър, ние сме на всеки километър и така до края на света. Пада другаря, смъртен бой, пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда. За да изгрее и стане той малка червена звезда. Малка червена звезда. Добър ден. Добър ден. Какво ще обичате? Едно мъжко кожено пълто. Много съжалявам, господин майор, но нямаме нищо подходящо за господа. Нищо? Нищо. Даже кожа за подплата. Те свършиха най-напред. Много необикновено явление. Посред лято да се търсят толкова кожени дрехи за господа. Да. А това не може ли да се прекрои? Страхувам се да не ви бъде малко тясно. Да опитаме? Клос? Моля? Да. Как ви се вижда? Може да ви стане. Мога ли да ви дам един съвет, господин майор? Моля. Ако заминавате за Норвегия, там наистина има чудесни кожени дрехи. Казвам ви го като търговец. Не заминавам за Норвегия. Дайте ми това. Довиждане. Довиждане. Все същата история. Купуват дрехи като лути. Това никога не е било. Както виждам, никой не заминава за Норвегия. Аз мисля, че причината е ясна. Трудно ми е да повярвам. Все си мисля, че не са толкова подлодели. Добър ден. Не знае дали ще ми помогнете, но много бих искал да имам пълто от кожа на снежен барс. Много съжалявам. Руски кожи не продаваме. Жалко. Мога да ви предложа нещо по-хубаво. Моля.
Аз съм Олга. Олга? Най-после. Чакам ви цял месец. Борис Леонтич, не зная наистина дали не съм закъсняла, но едва от снощи имам точни сведения. Тези дни ще започне войната. Кой ви каза? Генерал Бартлоу, командир на танковия корпус във Виена. Той иска да разговаря лично с моя началник. Какъв началник? Какво знае той? Спокойно, той знае толкова, колкото трябва да знае. А сигурна ли сте, че не е провокация? Абсолютно. Той е искрен патриот и ако прави нещо, прави го за доброто на Германия. Вие офицер ли сте? Да, господин генерал. Тогава трябва да ме разберете. Един офицер трябва да разбира друг офицер. Аз искам да спася Германия от национална катастрофа. За това ви повиках. Направете всичко, за да спрете войната. Това са само ваши предположения. За съжаление, не. С Югославия беше същото. С Франция същото. С Норвегия същото. Винаги започват по един и същ начин. И свършат по един и същ начин. И все пак аз се надявам, че това е ваша хипотеза. Това е заповед, уважаеми господине. Заповед за положение номер едно. Това е всичко. Сега е ваш ред. Направете каквото можете, за да предотвратите войната. Бог ми е свидетел, че аз изпълних своя дълг като човек и германец. Не знам какво да мисля. От всякъде сведенията стават все по-тревожни. Изглежда, че наистина ще има война. Москва настоява да проверим още веднъж информацията на Бартол. Знаеш ли колко ще се радвам, ако всичко това излезе някаква игра?
Благодаря, госпожо. Много сте любезни. Да. Утре в 9 часа ще бъда у вас на кафе. Благодаря. Да. Риббентроп е обещал да приеме нашия посланник утре в 9. Обикновени дипломатически приказки. Пие ли ти се нещо? Може. Посланникът ще ни връча протестна нота за войските, които са струпали по нашите граници. Алексей Петрович, струва ми се, че ще излезе прав. Готвят се за операция на изток. Няма никакво съмнение. Москва знае всички данни, нали? Разбира се. Тогава, как си обясняваш съобщението на ТАСС от 14 юни? Може би Сталин иска още веднъж да провери намеренията на германското правителство и да им въздейства. Може би разчита по този начин да предотврати войната. Но Берлин отговори с мълчание. Да. Нито един германски вестник не споменава за съобщението. Това е най-тревожното. Според мен, войната ще започне всеки момент. Може би в тази минута. Vom 14. August 1941. Das Oberkommando der Wehrmacht gibt bekannt. Unter dem Druck, der in rastloser Verfolgung zwischen dem Dnjestr und dem Dnjepr nach Süden vorstoßenden deutschen, rumänischen, ungarischen und italienischen Verbände steht die Verteidigung der Westukraine durch die Sowjetwehrmacht vor ihrem völligen Zusammenbruch. Трябва да влезе на всяка цена. Ако до един час не излезе, действай сам. Ясно. И дано ми ти проверят документите с това немско име. Ето ключа от квартирата ми. Рудольф! Марш!
Господин посланник, кой беше човекът, който влезе преди 5 минути в посолството? Господин майор, такива въпроси може да задавате на вашите подчинени, но не и на посланника на Съветския съюз. Но аз имам най-точни сведения. Очевидно, вашите хора не са наблюдавали както трябва, господин майор. Господин посланник, вие сте арестуван. Или може би имате възражение? Дължа да ви припомня, господин майор, че режимът, който ще ми предложите, ще важи и за вашите дипломати в Москва. Предайте ми всички ключове от посолството. Това е незаконно и аз протестирам. От сега нататък цялата отговорност за последствията пада върху вас. Грузински коняк Ханс. Запомни, че ние бяхме първи, които го опитаха. Предпочитам да го пия в Москва, господин Групенфюрер. Аз мисля, че и тук не ни е зле. Войната ще свърши най-много за 3 седмици. Че рускините били страшно красиви. Надявам се, че ще имаме възможност да проверим това, Ханс. Да ти кажа право, не ми се иска да поразстрашуваме още малко. Ти ли направи впечатление, че няма почти никаква валута? До сега съм обискирал 8 посолства. Навсякъде намирахме купища валута. А тук? Наистина странно. Не странно, а необяснимо. Предполагам, че са ги скрили някъде. Представиш ли си, ако ги намеря? Представям си благодарствено писмо от Райсбанк, нашия дълг и така нататък. Аз пък не си представям никакво благодарствено писмо. Искаш да кажеш, че, а? Същото, което и ти. Berlin, den 22. Juni 1941. Adolf Hitler. Thank you.
Какво се случва? Нареждане от Москва. Съжалявам, това беше последната. Всичко останало е водка. Според теб, водката лошо питие ли? Да ви кажа право, не знае. Не съм пил. Виждаш ли, Ханс? Заслужава си да попаднеш на фронта само за да вкусиш истинска водка. Иди да не се. Там има различни марки. От всички марки по една, гледай само да са по-студени. Спокойно, малкия. Върни се на мястото си. Стани. Кора ръцете. Моля да запазите тишина. Както виждате, пистолета ми е съвсем безшумен. Добре сте си похапнали. Ако знаеш, щях да ви донеса и кутия хайвер. Кой сте вие? Да ви се представя. Аз съм човека, който трябва да излезе от тук. А сега разбрахте ли ме? Този, когато търсихме. Точно така. Този, когато не намерихте. Ясно ли ви е, че с това мога да излезе още сега? Но защо да има невинни жертви и излишен шум? Разбира се. Вас веднага ще ви пипнат. От всички страни е блокирано. Това е напълно възможно. Но малко преди да ме пипнат, вие двамата ще отпътувате там, дето няма нито коняци, нито валута. Съгласете се, че това не е разрешение нито за мене, нито за вас. Така ли е? Не е ли тъй? Точно те. От пръв поглед ми стана ясно, че ще се разберем. Няма начин да не се разберем. Така. Ще ви предложа следната добра сделка. Аз ще ви броя на ръка на двамата по 500 долара. А вие, хер Групенфюрер, ще ме измъкнете от тук. Мисля, че това няма да ви навреди. Вие сте много дързък и нахален. Характер, хер Групенфюрер. И освен това стрелям без грешка. Заплашвате ви? Не. Няма намерение да ви заплашвам. Само ви съобщавам, че ако не приемете предложението ми, мисля, ще трябва да се възползвам от вашите униформи. А както знаете, те се свалят много по-лесно от мъртви хора.
Или може би наистина не вярвате, че имам долари? 100 парчета по 10 долара и 30 секунди, за да решите. Аз нямам друг изход. Ето това вече е умно. Първо, вържете вашето приятелче да не извика, докато сме навън. Второ, ще ме придружите само за 5 минути. И моля, вземете документите на господин лейтенанта. Хайде. Видяхте ли? Когато има хубави чувства, как всичко се нарежда нормално. Сега вече няма нужда да търсите валута. Тя е в джоба ви. През цялото време зад вратата ли бяхте? Приблизително. И изобщо. Ако се срещнем втори път, вие никак няма да съжалявате. Да се надявате. Сега, ако обичате, спрете ми това такси. Довиждане, хер Групенфюрер. Довиждане, господин лейтенант. Хайл! Хайл! Добър ден. Ще изпълните ли обещанието си? На ваше разположение, мадам. Моля. Новините не са хубави, Борис Леонтич. Воронин донесе неприятни известия. Той жив ли е? Разбира се. Но с две думи. Утре в 19 часа от Берлинската гара тръгва специален влак. С него пътува нашата дипломатическа мисия и всички съветски граждани, които войната завари тук. Също така влак с немската дипломатическа мисия е тръгнал от Москва. След 4 дена двата влака ще се срещнат на гара Свиленград. В присъствие на официални лица, представители на страната, посредник. Това я знае. Но аз идвам за това, което не знаеш. Воронин ме предупреди, че гестапото готви много опасна провокация на влака със съветските граждани. Тяхната цел е те да не стигнат живи на съветска територия. Това е работа на Вайс. Той винаги се мъчи да прави от мръсотията история. Нали техния влак е в наши ръце? Не през цялото време. Щом мине на турска територия, вече не можем да го следим. Ясно. Ще се опитат да го взривят
на югославска територия. После партизаните виновни. Могат да пожертват и свои хора. Вероятно, отдавна са изтегли последния си кадър от Москва. Предимството да нападнеш първи. Това ли е всичко, което знаеш? Знам още точното разписание на влака по големите гари. Началник на гестапо ще бъде майор Венцел. Началник на охрана някой си фрики. Виена, 11 без 25. Удобно време. Задачата е да проникнеш по някакъв начин във влака и направиш всичко възможно те да пристигнат живи на съветска територия. За всеки случай ще оставиш работата тук на свой помощник. За всеки случай. Добре казано. Борис Леонтич, аз вярвам в твоето щастие. По-добре вярвай в мене. Хай Хитлер, хер Групенфюрер. Не смятате ли, че ставате прекалено нахали? Само един знак и ще отидете по дяволите. Няма да го направите. Защо? Защо? Защото и вие ще отидете по дяволите. Аз също държа вашия живот в ръцете си. Вие мое или аз ваше? Изразих се съвсем точно. Какво? Опитвате се да не шантажирате? Никак даже. Вашият живот е в опасност. И сега само аз мога да ви помогна. Изнудвате ли ме? Не, господин Групенфюрер. Този път не. Слушайте внимателно. Сведенията са ми абсолютно точни. Положително е, че влака ще бъде хвърлен във въздуха.
но кога не мога да ви кажа. По всяка вероятност, това ще стане в Югославия, за да прехвърлят вината на партизаните. Не може да бъде. Вие допускате ли, че аз ще рискувам живота си, ако опасността не беше реална? И как ще стане това? По всяка вероятност, някъде е поставена адска машина. Не е изключено да бъде миниран и някой мост. Ако във влака няма немци, всички ще се усъмнят. А това ще предизвика скандал. Затова именно са решили да пожертват вас. И мене и майор Венцел? Не. Майор Венцел ще слезе на предната гара. Аз не ви вярвам. Ще ви арестувам и ще кажа на Венцел всичко. Тогава аз ще бъда принуден да разкажа на майор откъде се познаваме и какви пари сте получили от мен. Мръсник. Държиш ме в шах. Кажи какво искаш. Вие знаете, господин Фрики, че моите ходове са прости и безопасни. Говори направо. Първото е да ме допуснете във влак. Само това не може да стане. Не ставайте идиот, Фрике. Вие трябва да ми благодарите, че съм ви спасил живота. Не мога да пусна болшевишки агент във влака. По-тихо. Вие говорите с Ханс Титке, лейтенант от СС. Документите са ми напълно редовни. Трябва да обясним на Венцел, защо се качваш в Виена. Не е нужно да се мяркам пред очите му. Ще ме настаните във фургона. И после? Всичко нататък е много по-просто. Съветските пътници, предупредени от мен, ще обискират влака, че дори и глада ще я намерят. А ако минират линията? Това вече е много по-малко вероятно. Щом Венцел слезе, ние ще вземем необходимите мерки. Ще изчакаме друг влак да мине пред нас, на последната гара. Всичко сте премислили. Лейтенант Титке ще охранява вагона. Нас нищо. Имате ли във фургона голям кожен куфър запечатан с черен восък? Не, нямаме.
Дано тук да не ни забавят много. Веднъж да минем на турска територия. Другарю посланник, гестапо е подготвило за влака опасна провокация. Живота на съветските граждани от дипломатическата мисия е застрашен. Нали има споразумение? Да. Да, но не и с гестапо. Затова предлагам да влезете незабавно във връзка с Москва. Какво ще кажете, другарю посланник? Налага се. Предлагам да изпратите открит нешифрован текст. Москва да предупреди. Съветските хора трябва да пристигнат невредими в Свиленград. В противен случай, влака с вашите дипломати няма да премине на турска територия. Извадете радиостанцията. Изгответе съобщението. Бързо съобщение от Берлин за вас, Гсенмайер. Моля, подпишете се. Безобразие. Вървете с мен. Няма ли да слезете в Белград, господин майор? Отлага се. Хайде по-бързо с мен. Къде е куфъра? Какъв куфър? Тук имаше кожен куфър. Ваш? Не мой, служебен. Лейтенант, къде е коженият куфър? Съвсем не знае, господин майор. Никой не е пипал никакви куфъри. Какво значи това? Лично аз го качих във фургона на Берлинската гара. Качвал ли се е някой друг? Никой, господин майор. А вие слизали ли сте? Само на Виенската гара, господин майор. Кой ви даде това право? Никой не ми е казал, че тук има вече за охраняване, господин майор. Мисля, че са куфарите на руснаците. Това е съвсем верно, господин майор. Вие трябваше да ме предупредите. Ще отговаряте. Да ви откраднат куфара под носа. Не мога да отговарям за задачи, които не съм получавал. Тази работа е съмнителна. Арестувайте лейтенанта. В София ще си поговорим с него.
Както виждате, не ви излагах. Хубаво пътуване ви бяха приготвили. Нагоре. Което се отложи. Защо майорът си потърси куфара? Не знам. Сега заслужавате да ви разстрелям. Разбира се, това е изход. Но как ще обясните пред гестапо постъпката си? Те веднага ще разберат, че тук има нещо друго. А както виждам, вие не сте много издръжлив на мъчение. Вие започвате много да знаете. Слушайте, хер Групенфюрер. Хайде да се разберем. И двамата нямаме интерес да попадаме в гестапо. Затова първо, след малко, ще поставите охрана. Може да бъде някой, който не ви е много симпатичен. Така. Второ, ще занесете тази бележка на господин Вершинин. Той се намира в трети вагон, шесто купе. Чакайте. Когато човек скача от влага, от движение, може да се щупи врата. А на нашия ханс няма да му бъде никак приятно, ако намеря документите му в джоба ми. На всичко отгоре, вие започвате да ми ставате симпатичен. Хайл? Не ви съветвам трети път да се явявате пред очите ми. И все пак, кажете, господин майор, какво имаше в този куфар? Толкова ли е вашето? Вече не. Тогава не разбирам защо се тревожите. Съветският шпионаж работи под носа ни. Мислите, че те са задигнали куфара? А кой? Нищо не разбирам. Сигурно са го смъкнали на Виенската гара, когато онзи глупак е слизал. Всъщност, вие добре ли познавате лейтенанта? Можете ли да гарантирате за него? Откъде на къде? Виждам го за първи път. Как за първи път? Не е ли ваш човек? Аз мислих, че е ваш. Той ми се легитимира и заповед показа. Вие имате ли ум в главата си? Бързо с мен! Това е България. Смъртта. Ние сме на всеки километър. Ние сме на всеки километър. И така до края на света. Пада другаря, смъртен бой, пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда.
да изгрее и стане той малка червена звезда. Малка червена звезда.